Здравейте на всички, аз се казвам Красен Личев и съм на 28 от град Павликени. През 2015 на 5 ноември аз реших да отида в Турция при доктор Демир, като за него аз бях научил по интернет и след като бях чел в няколко форума и в няколко сайта за него, доста добри такива отзиви и си реших на самата интервенция. Записах се и след около една седмица бях вече в Турция. Като на първия ден те ме вземаха от гарата, отидохме в болница, там ми направиха изследванията, които бяха нужни. Втория ден беше самата операция, която траеше 7 часа. 7 часа, които аз почти не съм усетил. Нямаше абсолютно никаква болка. Доктора участваше в самата операция, както по самото изваждане на присадките, така и по тяхното слагане след това. Третия ден беше в това да си почивам. На четвъртия те ме вземаха от хотела и отидохме в болницата и ми изписаха медикаменти и шампуани и ме изпратиха пак до гарата.